И така, хора, в нескучното видео ще ви кажа топ 5 факти за Майнкрафт, които може би някои от вас не са чували. Така, първата факт за Майнкрафт е, че ако с брадвата удряш по дървото, но без да го чупиш, направиш ли го цялото ударено, това значи, че отдолу ще ти се покаже бункер. Топ 2. Топ 2 е нещо, което може би повечето от вас знаят, и то е, че ако направите айрон ножица, ще вземете повече вълна от овцете. Топ 3. Тази също може би някои от вас я знаят, но тя е, че ако използвате кокалите, вместо е така за кокали да опитомявате кучета, по-добре ги направете на бомбмил и вашата ферма ще порасте много по-бързо. Ако имате лава бъкет и water бъкет, може да си направите Cobblestone Renegade. Това ще представлява, слагате в едната част лава бъкета, а в другата водата. Така, после то ще се свърже и ще стане камък. Това ви прави с безкрайни камъни. И така, хора, последното, пето е, за тези, които не знаят, повечето знаят, но за тези, които не знаят, може да си направите Iron Golem, който да ви пази. За целта ще ви трябва само 4 Iron блока и една тиква с очи. Тиквата с очи се поставя най-накрая. Първо слагаме 4 Iron блока. Всъщност трябва да са 5. 3 нагоре и 2 отстрани като ръце и една тиква за глава. Така може да се създадете Iron Golem. Ако ви харесва подобно съдържанието, оставете лайк на това видео. Чао!